Чрез оперативна програма Транспорт 2007-2013 и безвъзмездната финансова помощ от Европейския фонд за регионално развитие и местно съфинансиране, на 21 ноември 2012 година стартира работата по разширението на метрото от трасето на линия 1. Първата част включва 4 метростанции към булевард Цариградско шосе през ЖК Дружба до летище София с обща дължина от 5 км. През април 2013 година стартира втората част от проекта за разширение на линията, състояща се от 3 метростанции с дължина 2,7 км. Общата стойност на новите 7 станции е в размер на 119 милиона евро. През този програмен период в други страни също се строиха разширение на метрополитените. В Унгария пуснаха 7 км, в Полша пуснаха 6,5, в Чехия 6,5. Техните участъци, само тези 6,5, струват от 980 милиона до 1,3 милиарда, което прави 140-150 милиона евро на километър. Високата ефективност на техническия екип и предсрочното завършване на двата участъка са намалили цената за проекта с около 15-20%. Другата съществена разлика идва и от по-ниските цени на материалите и труда у нас. Неизбежни обаче са били и препятствията по някои от маршрутите. Ако с нещо ще запомня този участък, това е с проблема около езерото в жилищен комплекс Дружба. В този участък метротунела премина буквално на около 25-30 метра от езерото и с оглед на това да използвахме една изключително прогресивна технология, нарича се укрепване на изкопа с шпунтови стени. Изграждането и разширението на столичното метро е един от ключовите инфраструктурни проекти в София. Смея да твърдя, че Софийското метро е над средно европейското ниво. Спускането в експлоатация на новите участъци се реализира значителна економия на време за пътуващите, като се спестява 95 000 човек часа дневно.